Пуших 20 години и спрях цигарите. 20 години активен пушач с много малко прекъсване, не по мое желание, което не беше особено успешно, но сега ги спрях след 20 години пушене и съм много горда със себе си. Обаче, естествено, това се отразява на фигурата. Нормално. Няма как. Аз бях подготвена, но си мислех, че ще е достатъчно да спра захарта за един месец. Оказа се, че е трябвало да спра въобще въглехидратите за малко по-дълго време, обаче аз не ги спрях и съответно си хапвах круасанчета, това, тесто стабилно и съответно, когато ядем повече тесто, логично намаляваме протеина и затова това много бързо ми се отразява на мен, на моята фигура. Аз знам какво е най-добре да правя за моята фигура и това е да ям достатъчно протеин. Затова сега, след като мина този период на адаптация без цигари, аз не пуша цигари от 1 януари, а от 8 март вече не пуша никакви никотинови продукти, защото минах на вейп. Тоест вече 4-ти месец аз съм чиста от цигари, вече повече от месец съм чиста от никотин изобщо. И вече е време да се погрижа за фигурата си отново. В най-добрата си форма имах най-добрите си резултати, когато ядях по-много протеин. Много сериозен фокус върху протеина, клонящ с фанатизъм. И е време да направя пак същото. Затова започвам 90-дневно предизвикателство. Днес е ден 1, в който ям по 120 грама протеин на ден от истинска храна всеки ден в продължение на 90 дни. Последвай ме, ако ти е интересно да проследиш моя прогрес.